ръкописни книги, първото печатно издание на История славяно-българска и още редица интересни експонати са подредени в изложбата Пазарджишкото възрожденско училище. Щастливи сме, че успяхме да подготвим тази експозиция, обясни директорът на РИМ Пазарджик Борис Хаджийски. Тази изложба е предпоследната голяма проява на музея за 2018 година и е посветена на два юбилея. Всъщност 195 години от откриването на Владишкото училище в Пазарджик и 170 години от откриването на Девическото училище. Искам да благодаря на колегите, които се справиха прекрасно с задачата да експонират тези прекрасни оригинали. Експозицията е реализирана изцяло с експонати от фондовете на Регионален исторически музей Пазарджик. Искам да благодаря и на църковното настоятелство към църквата Света Богородица, тъй като също ни предостави свои старопечатни книги и църковна утвар, дискус и свещник. Това са два предмета, с които епископ Дионисий Агатодикийски всъщност е извършвал служебните си задължения тогава на времето. Изложбата ще остане подредена в музея до 2 ноември.